Брат, вчера ми звънат тия моите тирчета от Хонг-Конг. И брат, на FaceTime такова ги гледам в някакъв мини кондоминиум. Бате, всичките стени стъкло. И го гледам този единия брат, вади медицинската торбичка и къса и сипва всичко в моята. Брат, направо изтръпваш. 12 часа бизнес клас полети. В капсулата съм легнал, батко, и летим. Потанал съм, знаеш, пием, знаеш, пак не спим. 12 часа полет, мешам всичко в моята. Дроги от Тайпе, не си чувал, чекни в нета. Много курви се реят точно на тая поста, брат. Две черти от това типа, целата ноздра, брат. Зад мен е каната и само стари лъвове. За тебе виждам само мишки, само плъхове. Кажи, Ганьо, правиме ли семейни бизнеси? Кажи, бе. 4 аудита в конвой като призраци. Змията се лови, мешам го с отрова. Ти си путкам, като правиш рап, го правиш с много злоба. Кажи, бе. Нямам как се хавим за ивенти в подлеза. Нема как, защото пиеме сакета горе в офиса. Знаете, частен асансьор след етаж 40. Тайпе, в басейна изстудяваме бутилките. Много гледки, много клубе, много полети. Тея курви ги ебем в луксозни офиси. Твоя рап за ме печели актьорско майсторство. Питали ме некой брат, ще му кажем си залудо.